Big Size. Това е мястото, където широко скроените хора най-сетне могат да намерят различен стил, елегантност, много финес и красота директно от Италия. Намираме се в това великолепно пространство, където бихме могли да ви покажем изключителни материи, страхотни кройки, удобни дрехи за мъже и за жени, широко скроени. Подчертавам, широко скроени. Собственичката на магазина и нашата домакиня госпожа Петя Тилева в многото си странствания, пътувания и търсения открива, че широко скроените хора в България се обличат предимно в черно и сиво. Тя е тук, за да внесе чар, красота, цвят и много италиански шик в облеклото на широко скроените българи, мъже и жени. Сега ще ви покажем няколко модела от партньорите на марката, тъй като Big Size е мултибранд бутик, който предлага дрехи с италианските марки. Max Ford, това е мъжко облекло. Релизи. Алберто Качари. Разкошни облекла, цветни, красиви, много съчетания на материи. Петя Данкова е при нас. Тя е облечена вече в модел, представен от Big Size. Как се чувстваш, ми кажи? Прекрасно, аз като един широко скроен човек съм истински фен на марката, защото сега вече наистина се чувствам спокойна за гардероба си. Нещо, което ми беше трудно до сега и благодаря изключително много на Big Size за възможността да съм тук на това прекрасно откриване и за това да нося техните прекрасни дрехи. Добре, ама ти имаш нужда от различни видове дрехи в различните часове на денонощието. Да, определено и това е едно от нещата, заради което съм изключително голям фен, защото те имат и дневни неща, както и по-официални. Аз се надявам да направим и някои сценични специално за мен. Така че още веднъж пожелавам успех на всичко, което се случва. Благодаря ти много. Място в София Ринг Мол, това е магазина Big Size. Той е посветен на широко скроените мъже и жени от България. Неговата създателка Петя Тилева, която ще видите след малко. Държа да отбележа, че интериорният дизайн също е вдъхновен от нея. Когато я попитах какво искаш да правиш и кога започна изобщо да правиш тази концепция Big Size, тя каза, преди 2-3 години разбрах, че мога да го правя това нещо, но исках да бъде направено по моя начин. А моят начин е такъв: да има много светлина, много лукс, да има пространство, в което хората да се чувстват удобно, а не просто един магазин, в който да влизат и да излизат. Искам да приветствам и с добре дошъл италианския модел, който ще видите тук в каталозите. Това е Бонаци Джиано Луиджи. Добре дошъл и аплодисменти. А сега искам да ви представя една дама, която така, мислейки за концепцията на това как може един човек да се чувства добре, да се чувства част от обществото и да бъде в комфорт и хармония със себе си. Случайността ни срещна с Петя Данкова. Тя каза: ама това са моите дрехи, аз искам да се чувствам през деня свободно, комфортно и да съм в средата си така, както мога, с целия блясък и въобще да радвам моята публика. Затова я поканихме днес тук, за да ни изпълни няколко песни. Тя е облечена с как се казва, туника и клин, предоставени от Big Size. Кейра е марката. Благодаря ти сърдечно, Петя, за това, че си толкова усмихната, толкова сърдечна, толкова готина. Добре дошла. Петя Данкова, дами и господа. Аз съм Петя, както разбрахте. Този прекрасен младеж за мен се казва Мирослав Иванов, един от изключителните музиканти в България. Вече да потанцувате. I still
Always got you me, mama, summer, baby, papa, the night you're coming. Oh no, baby, what we had was good. They say, oh no, you don't love me anymore. Че дойдохте на нашия магазин. Стараем се да правим нещо ново, нещо красиво за по-големите размери хора, които до сега не бяха много обърнати под внимание в България. Надявам се да продължавам и за мъжете, и за жените, да правим хубави модели, хубави дизайни, за да могат да се чувстват удобно. И искам да благодаря също и на моите момичета, с които през всичките тези години се старахме да обслужваме добре клиентите, всичките поръчки да бъдат добре изпълнени. Се надяваме да продължаваме така, да създаваме радост на по-големите размери хора. И да ви пожелая приятно прекарване, да се почерпите тук с нашия катеринг и да се развличате. Благодаря за вниманието на всичките. Това ми е един от мъжките модели, с които правим с които правим мъжките колекции. Те са 3 модела, това е единия. Искаше да дойде лично да посети България. Аз съм много доволна и надяваме се да продължаваме да правим за България такива хубави работи. Добре. И ще надяваме да продължаваме колкото много да работим. Благодаря. Ако може комплект. Ако може и леко насам. Това е. Хайде, бой, ще станеш ли с него? Иво, как се леко насам? Може да се